Здравейте, аз съм Шарох Хекс, мен е Монстъра и добре дошли в следващия епизод на Garry's Mod Prop Hunt. И искам да стана... какво е това? Портокалче? Окей. Къде да се скрия с този портокал? Въй, вратата не се отваря. Бъгнах. Добре. С Богом живот. Тук има един, който проверява точно това, което съм. Чичка, разкарай се от тук. Не, два маса. Не. Толкова е близо до мен. Старица. Аз не знам къде съм! Край! Майме, отклещиха ме! Моля те! Моля те! Виждам ти гащичките, момиче! Разкарай се от тук! Мале, как шиба! Човек! Не! Човек, ти баваш ли се? Остава. Не, не, спри, спри, спри! Не! Не, уби ме! Човек, удариха ме 1000 пъти и не ме убиха. Но накрая някакъв дявол и с кролбара. Ти ли си той, дето тръгна директно напред? Да. Ти къде си? Тази врата не се отваря. Човек... Не съм, съвсем, съвсем на другия край съм. А чакай, на вторият етаж ли си? Не, не знам, не казвам чак такава информация. Отвън съм! Ти ли си... Аха. Отиди към дървото. Точно там съм. Ще ти кажа, че съм не много далеч от това дърво. Не чупи касетките там, кутиите. Не много далеч от това дърво. Не на камъните, не на камъните. Гледай към камъните. Не, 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 остави камиончето. Какво бие скалите, леле? Миньор ще става. Не много далеч! Еми не съм чак толкова далеч. Добре бе, къде си? Какво си? Що си? Я се върни при прозорец. Ах, как си знах! В кой прозорец? Ето този тука, ад така. Ето го! Ето го! Убихте! Убихте преди разпечелите! Пази се бе, влизам тук и ще се кача, ще се кача, ще се кача. Къде са стълбите към вторият етаж? Не, изгубих се в тази къща. Кой е на вторият етаж? Ето тук. Как налъжи в момента, леле. Дори не е в къщата. Има момиче в стаята ми. Вече убих трима. Ох, аз се измъквам. А, има много хора, има много, много, много хора. Не, излизам! Излизам! Влизам! Бе, как ти върза, че не бях в помпата? Не, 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 не! Стилка гадна е. Аааа, май си измъкнах! Май си измъкнах! Не, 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 ти няма да се измъкнеш. Бе, защо те гледаш? Защо не те стрелнах? Защо не те стрелнах? Не! Ма, разкари се от тук! Моля ти се! Затваря ме врата. Не! Пак същия! Пак същия! Той ще му пръсна мозъка следващия рунд! Човек! Не, това е уникално място, няма да ме намерите, ако не сте скак. Вътре ли отвън си? Директно ти казвам... Ей, чакай, чакай, чакай! Той е тука, човек! Стой! Искам те! Yes! Ти ли си то? Къде си? Еми, няма да ти кажа, само че те виждам, ще ти кажа. Няма да казвам голяма дума, но ще ти... Но ще ти кажа, че си по-добър на GTA, ако ме намериш. Загаси лампата, ти казах. Стига гледа в този кашон. Къде си ти, смрад гад? Много съм далеч от тебе. Монстър, знаеш ли какво? Да. По-добър съм на GTA. Умри! Твар малка! Умри! Умри! А! Как? Убих друг, но не и теб! Не! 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 Видяхте! Видяхте! Видяхте обаче, видяхте! Ще ме убиеш! Ето като аз гледам половин час в стената, аз ще те видя. Ти каза, че ако те видя, ще ме признаеш. Не, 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 трябва да ме убиеш. Слушам! Не, трябва да ме убиеш. Слушам! Трябва да ме убиеш. Каза да те намеря, не да те убия! Такива... Измамник! Нека дърник си.
коментарите, значи, хаштаг монстър е тъп и хаштаг монстър е измамник. Много искаш. Искам, хора, покажете му. Така, сега ще си отмъстя. Чай са. Някъде от тук се ставаше мандаринка или там каквото е портокал. Добре, вече аз съм същото като теб, но този път ти няма да ме намериш. Мога да предположа, че не си вътре. Аз имам идея горе-долу къде можеш да си отиш и обиждаш другото. Добре, да видим. Тук вече имаме едно приятелче, второ приятелче. Добре, подминаме. И това ме подмина. Въпреки, че все още търси в стаята ми. Опа. Дори не си в стаята. Какво? Не знам. Човек! Самоубийце! Yes, yes! Чакай. Влязах в един контейнер и скочих и човека ми умря. И в момента е стъкнат между стената и това. Не знам как стана това. Влязах в контейнер и скочих. The fuck? Чакай! Бият ме! Стига, бе! Той е човек, който преди го убих, той ме уби. Това е карма. Има едно място, на което купнея да отида, но въпросът е, че не мога да съм там с малък предмет. Купнеш ли? Малко силна дума казах, но бая искам. Въй, приятелка си, няма мина, че купне да се скрие някъде. Ех, как се садна са, защото не му признам, че е по-добър. Куркичкият. Ох, тук ако няма никой преди ните, не знам. О, човек, ще си правим по-добра салата. Ева тук. Давай. Мачкай ги тези дини. Тази ще си я взема за вкъщи. Айде, излез. Не мога да изляза. Чупетината! Нищо, ето тази ще я взема. Това ще спиеме. Монстъра, какво направи? Опетни тази диня. Чакай, я да разпръснем вътре. Нищо, поне умрях до любимото си място на планетата. Туалетната. Окей. За пореден път доказваш колко си самотен. Туалетната ми е най-добрия приятел. А, Боб се самоуби. Умирам. Чакай, ама аз и ти сме в отбор? Монстра, и ти ли се криеш? Да. Добре, дай да се крием заедно. Чакай, не мога да стана кенче. Аз съм кенче, да. Излизам отвън, нали? Да. Айде, къде си? Ела след мен, аз съм червеното пред тебе. Добре, давай, ела. На господа да се по... Виж, тук май не се виждам. Докато съм до стълбите, виж. Ето така, виждам ли се? Я? Да, вижда се, това е толкова очевидно. Бъгва просто. Хайде да се скрием къде. Аз съм в чорапа или каквото е това. Май е опаковка за хлебче, ама не знам. Някакъв дойде да ни проверява, човек ще умрем. Няма, не може да ме види. Метна си бомбата на обратно, yes. Аз съм отгоре, върху. Искам ясно долу. Чакай. Сега ще лязам, не знам дали има хора, не виждам. Или си какенче там. Слизам, да, чакай. Аз съм в момента в касетката, но съм жив. Стой си там. Не, искам при теб. Идвам. Не, няма място. Идвам, ето така. Аз съм там. Добре, дай малко по-напред. Не, виждаш се, човек. Не, така не се виждам. Добре, дърпвам се. Не, няма да се дърпвам назад. Човек, виждаш се. Чакай, в това другото, в плика, бе. Още по-вляво. Тук. Е, това е добро. Така. Абсолютно. Човек, този много ме притеснява. Аз се виждам, ако погледне отстрани, откъде си ти, ще ме види. Мене ме уби! Слушам ти идеята, брато. Бързо за знаците. Чакай, какви знаци? Кой носите? Отзад. Абе, аз си станах кенче, чай, ще се пробвам да се кача с кенче горе. Я да видя дали ще стане. Ох, то колко малко скачам. Абе, ти с конус не можеш да се качиш. Взимам кошче, бързо игра. 20 секунди. Абе, човек, ела да ми кажеш дали така се виждам. Виждаш се. Много малко обаче. Аз май намерих добро място. Веднага ме намериха, човек, веднага. Това бати но лайфъра на прогари смок. Чакай, тихо. Май съм жив за сега. Пак ще се мушна тук. Застани. Ето така.
Добре, чудесно! Колко сме живите от, от нашия отбор сме трима човека! А! Рип! Казах ти. Ти малко гадно създание! Идвам за тебе! Сега ще умреш! Къде си? Искам горе! Ето, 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 ето! Така, този го убих! Паднах обаче! Добре, че бе има да ти издам хората къде са. Чакай, тихо! Не го виждам! Ела! И той ми го уби, не е честно! Уууу, и монстър умря! Let me spectate you. Но, тук няма никой. Ооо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 oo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 
Оооо, ето го и тоя! Две книги убих до сега, човек! Къде си, малко монстърче? Оооо! Защо? Убих го! Така? Нямам идея защо в началото не му взе кръв. Човек! Ааа, ти умря! Как? Човек, тия имат някакви умения да ме запалят, ако не ме намират. Запалих се без причина и умрях. Човек, стрелям тук! Убих един! Убих! Не умрях напразно! До тук ще приключваме с днешният клип, надявам се да ви е харесал, ако е така не забравяйте да счупите лайк бутона, да оставите по едно коментарче и да се абонирате за моят канал, за да ме сите всеки ден. Също така, линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието и благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!